Ако си експерт и мислиш за съдържанието си в социалните мрежи, има начин да работиш ефективно с професионален фотограф един път месечно и да не губиш време и да извадиш максимума от снимачната сесия. Забелязах, че най-честата грешка е да подходиш като клиент в чужда услуга и да станеш част от портфолиото на фотографа. Истината е, че фотографът трябва да стане част от твой екип. Снимките и видеята трябва да показват твоите услуги и умения, защото ти най-добре знаеш на къде си се запътил. Фотографа със сигурност ще ти даде по-добри идеи за визии, локации, когато мислите заедно за твоите кампании, за твоите послания и формата, в който се чувстваш най-комфортно, нещата се получават. Всяко начало е трудно и нормално е да се чувстваш несигурен пред камерата, но с времето става все по-лесно, дори започва да ти носи удоволствие. А когато си позволиш да излезеш от зоната си на комфорт, точно тогава откриваш нови неща за себе си и караш хората не просто да те гледат, а и да те избират. Моята цел е да ти спестя време и да ти дам максимален материал за съдържание.